Давай. О, една. Две. Качат ти момиха очите. Три. 4. 5. 6. 7. 8. Виждаш ли как се е изправила? Това е като 9. Това е топуза, за който ти говорех. Чакай малко, дай го на това да го видим хубаво. Ава! 11 ли беше та? 11 с малкото фасъч. 12. И това не е малко и то. 12. Плюс един камък. 14. Това е голямо и то. Финиш. Това беше. Добър улов. Супер, доволна съм.